Така, и здравейте хора, аз сега ще ви покажа как да кютнете или да си сложите просто интрото на клипа си, който сте направили. Ето, гледайте. Бам! Тъй, това е. Ето сега, примерно, ако искам да кютна това, това правя така и после просто така. Лесно е, сега гледайте. Бам! Така. Ако искам да сложа музика, правя така. Примерно Music. Ето и си избирам тази. Но, защо тази бе? Аре, тази какво ще кажеш? Слагам се тук. Искам да го таковам това. Това тук. Сега искам да го изрежа до... Аре бе! Още. Тук нека. Тук просто правя кют. Ето. Сега. Тъй, ако искате да си сложите интрото, просто правите така. Секунда, че е тук. Правите импорт медиа, работен под това. Ето, просто го слагате тук или където си искате. Не знам защо е толкова голям. Явно малко е малък и по. Да, доста е малък. И го слагаме ето просто така. И сега начало. Това беше от мен, хора. Дано клипът да ви е харесал, съм ви помогнал. Дайте почва нагоре. И чао!